А имате ли някакви сериозни травми в цялата? Здраве и спорт! Българските шампиони и техните лекари. За големите победи на спорта и медицината. Но най-вече за това как усилията на тялото пазят от болестта. И за лечението чрез спорт. Специална рубрика с доктор Силвия Паскалева в предаването, което помага. Здравейте, вие сте със здраве, предаването, което помага, и през следващите 45 минути ще бъдем заедно тук на живо от Студио 3 на Българската национална телевизия. Както знаете, за здраве няма тайни в света на медицината и за всичко, което е свързано с вашата физическа форма и тонус. Затова днес е денят отреден за рубриката Здраве и спорт. Започваме предаването заедно с доктор Силвия Паскалева, управител на спортно-оздравителен комплекс Лозенец. Добър ден! Добър ден! Наистина денят и от мен. Днес ще си говорим за една детска баскетболна школа, която помага на малките деца да станат част от спорта, да придобият физическа култура, да са по-активни, по-здрави, а защо не да станат и следващите баскетболисти, и следващите звезди на България. Точно така. Преди да продължим, аз така предлагам да се върнем назад във времето и да надникнем в славните години именно на баскетболните звезди. Баскетболът. Играта на високите, на големите, на непримиримите и неуморимите. Всеки знае, че баскетболът е игра с топка, която се играе от два отбора, всеки с по 5 играча. Целта е всеки да направи повече точки, вкарвайки топката в противниковия кош, който е на заветната височина от 3,5 метра. В България баскетболната игра се появява още през 1912 година, но започва да се практикува официално няколко години по-късно. Един сред 5-те най-добри баскетболисти в Европа за 80-те години е Георги Глушков. Кариерата му започва от националния отбор на България, като участва в общо 4 европейски първенства. Георги Глушков е единственият българин, играл в Националната баскетболна асоциация NBA, настоящ изпълнителен директор на Българската федерация по баскетбол. Иван Ценов е другата ни звезда в българския баскетбол. Възпитаник на детско-юношеската школа на ЦСК и многократен шампион на България. Част от националния отбор на България до 1993
година, 5 пъти носител на Купата на България и 3 пъти шампион на страната ни. От талант става треньор и в момента е заместник-министър на физическото възпитание и спорта. Васил Миколаш също е част от многобройните успехи на българския баскетбол. Успехите са много. Капитан на юношеския национален отбор, шампион и носител на Купата на България с всички възрастови формации на баскетболен клуб ЦСК. Участие в турнира на европейските шампиони. Но спортът не е единственият житейски успех на звездата. С висшето си журналистическо образование, професионалният път на Васил Миколаш продължава в Българска телеграфна агенция и Българската национална телевизия като кореспондент в Хавана и специален пратеник в Никарагуа. Водещ на Панорама и автор на над 10 документални филма, като "Мирът прострелян от засада", "Към обвинение", "Защо не казаха с Богом на оръжията". Българските баскетболни величия в студиото на Здраве днес. Разбрахте накратко кои са гостите ни днес. Трябва да ви кажа, че по време на видеото пресмятах общата им височина. Значи в общи линии около 4 метра. Около 4 метра общата ви височина. Наистина славни български баскетболисти. Здравейте на всички вас. Здравейте. Добър ден. Но нека да ни разкажете всъщност как започна всичко. Кога стартира вашата спортна кариера? Аз се чувствам като домакин, тъй като съм работил тук, е започнала моята кариера на журналист в телевизията и затова нека да предоставим думата на моите колеги, които са и в момента така основен фактор за баскетбола в България. Господин Ценов, вие вече така като заместник министър на физическото възпитание и спорта, обаче аз искам да ви върна назад в годините. При вас как започна всичко? На колко години започнахте да тренирате баскетбол? При мен започна... някой? Не, при мен започна както при повечето деца от това поколение. Във всички училища имаше... Първо, физическото възпитание в училищата се провеждаше на много по-високо ниво. В часовете присъстваха, задължително идваха поне от 5-6 вида спортове треньори, които си подбираха деца. Това е нещо, което сега го няма, за съжаление. И по този начин дойде треньор от ЦСК, който ми предложи да започна да тренирам баскетбол. Сигурно съм бил 6-ти клас или 7-ти клас, нещо такова. Сега за съвременните критерии на баскетбола това е доста късно време да се започне да се тренира, но тогава беше в рамките на нормалното. И така, година след година, доста години вече в баскетбол. Неразривно свързан ми е живота с баскетбол и до сега. Господин Глушков, знаем, че и при вас всъщност започвате вие също на 15 години да тренирате. Да. В крайна сметка това е един добър пример да се каже, че дори е късно. Така е, защото, пак повтарям думите на господин Ценов, в тези години физическото възпитание даваше възможност на децата да упражняват няколко вида спорт и да се избират. Затова, може би, на по-късна възраст вече ориентацията беше дали баскетбол или нещо друго. Значи, затова, може би, баскетбола стана моята ориентация на 15 години. И мога да споделя един интересен факт, че след като реших да играя баскетбол, много исках да играя, да бъда в добър отбор и да уча спортно училище. Но нямах впечатляващите физически качества, като височина. Затова не бях пред в 3 спортни училища. Сега трябва да ви кажа, че действително имате ужасно впечатляващи. Представяме си другите какви са били, щом той няма качество. Господин Ценов, вие казвате, че в момента не съществува това, което преди години е съществувало, както при вас се е случил избора на този спорт. Именно заради това сега в момента господин Миколаш ще се включи в този разговор, като ни разкаже за инициативите, които поемате точно в тази насока. Само с едно изречение да кажа, че моята баскетболна кариера е минала предимно в детската школа на ЦСК и тя беше най-голямата и най-добре организирана. Оттам са и големите успехи, които лично и аз с отбора съм постигнал. Това са
7 републикански титли, които имам в различните формации детски на ЦСК. И сега е момента да се каже и да се обърне внимание да се върне славата на баскетбола, да обърнем тази пирамида, която в момента съществува в неестествен вид в българския баскетбол. Гони се върха, без да има основата. Сега с нашата инициатива, с нашата школа, надяваме се, че нашия пример ще бъде заразителен и ще обхване както столицата, така и цялата страна. Всичките клубове ще подемат тази инициатива. Сваляме рязко възрастовата граница, с която се занимаваме. Тя става? Тя става в предучилищна възраст, но в детските градини 5 и 6 годишни, като имаме съвместно с Столична община и с специалисти от Института по физическо възпитание, както и Факултета за начална и предучилищна педагогика, се разработва една методика, която на базата на упражнения и елементи от баскетбола, на тази велика игра, която дава възможност за универсално и всестранно развитие на децата още от най-малка възраст, да може да сведеме заниманията и до 4 годишните. До 4 годишните също така знам, че и през лятото ще се провеждат специални занимания. Да, това ще бъде, така да кажем, официалното откриване на детската школа на ЦСК, благодарение на добрата подкрепата на Столична община, в случая на Министерството на спорта, министър Нейков, заместник-министър Ценов. Ще бъде, поне обещана е да бъде предоставена база на Българска армия, Борисовата градина, където цяло лято... Само не издавайте всичко. Ще продължим този разговор само след малко, но нека видим какво заснеха колегите в ОДЗ Слънце и тренировката по баскетбол на мониците в градината. Детска градина Слънце в община Триадица е едно от детските заведения, в които баскетболен клуб ЦСК Червено знаме провежда своите занимания. Клубът осигурява треньорската работа и чрез дарения предоставя кошове, топки и екипи. Дейността на баскетболен клуб ЦСК Червено знаме е без прецедент за България. Само заниманията, провеждани от клуба, са безплатни, което прави възможно участието на всички желаещи деца. Родителите са благодарни за това, че е предоставена възможност децата им да спортуват, да играят баскетбол, също така да се развиват пълноценно. Усмихнат баскетбол. Това е специалната програма, по която работят тук децата. В изготвянето на тази програма взимат участие различни специалисти от Факултета по начална и предучилищна педагогика към Софийски университет Свети Климент Охридски, експерти от Националната спортна академия, Българската федерация по баскетбол и баскетболен клуб ЦСК Червено знаме. В изготвянето на програмата е използван и опита на най-големите баскетболни школи в Масачузетс, САЩ, Испания и Словакия. Идеята е да може да се финансира обучението на специалисти, подбрани от детските градини, които да занимават децата с баскетбол в втора група, а вече по-отраснали в трета и в четвърта група да ги занимават нашите треньори с същата методика.